Аз съм Ралица Стоянова и съм координатор на клубовете по интереси от страна на Арк Академи. Здравейте и добре дошли на втората част на обучението ни за учители, които водят клуб по интереси, програмиране за видеоигри през тази учебна година. А преди да дам думата на госпожа Маринова, която е преподавател от Софийска професионална гимназия по електроника Джон Атанасов и е създател на учебните материали за този клуб, искам само да ви поканя, да ползвам така времето, че сме се събрали и да ви поканя на ден на отворените врати в Арк Академи. Той ще бъде на 21 януари, събота от 10.30 часа. Ще разкажем за програмите ни, обучението в Академията. От есента започваме новата програма Програмиране за видеоигри. Така че предполагам, че ще бъде интересно за вашите ученици, които имат интерес към обучение, да продължат обучението си в тази сфера. А сега направо минавам по същество, защото знам, че ви е ценно времето. Госпожа Маринова ще ви представи останалата част от учебните материали от 7 до 12 тема, които сме предвидили за така като продължение на обучението в рамките на клубовете през тази учебна година. Аз съм тук, на линия съм за всякакви въпроси, които имате организационни. Може сега, може в края. Така ще се, много ще се радвам, ако ми изпращате снимки как работите с вашите ученици в клубовете или техни проекти, готови в, така, и дори не готови в процеса на работа. А за мен и за колегите ни е удоволствие да ги виждаме, споделяме си ги с групата във Facebook, социалните ни канали и така нататък. Края на годината отново ще има някаква форма на състезание или някакво събитие, с което да завършим клубовете. Мислим какво да бъде то, но ще ви държа в течение. А сега, госпожо Маринова, заповядайте. Благодаря. Здравейте, колеги! Да ви поздравя за новата година и да ви пожелая много творчески успехи. И преминавам към първата тема, която имаме от тази сесия, нашата втората. Така че първото, което имаме в тази тематика, е свързано с работа с камерата. Надявам се да виждате добре шеринга. Ако има някакъв проблем, сигнализирайте ми. За да можем да работим с обекта с камерата, ние се нуждаем от някои допълнителни пояснения настройки. Камерата какво представлява всъщност? Това е компонентът, който представлява очите на нашия играч. Така че целият свят на нашата игра се вижда през камерата. За да можем съответно да задаваме различни настройки, ние се нуждаем. Това е панела, който се намира в лявата част. И както тук добавяме различни обекти, тук имаме и обекта камера. Така по своята същност камерата представлява обект, който ние съответно можем да настройваме и да вкарваме допълнителни такива обекти в нашите игри. Разбира се, всеки от тези обекти, които и до сега сме разглеждали, си имат инспектор, в който инспектор имате допълнителни настройки на камерата и съответно някои от тях вече са по подразбиране ясни. Виждате първоначално зададените настройки, които имаме. В следващите слайдове ще погледнем и как съответно можем да ги променяме тези настройки, какво означават като такива. Така че ето тук имате показани различни случаи с различни настройки на камерата. Като скайбоксът е нашето небе, можем да изберем плътен цвят. Следващата опция, която можем да зададем е Depth Only. Това е дълбочина, буквално казано, на български преведено. Така че през панела на настройките на инспектора ние можем да сменяме тези параметри. Като бекграунд обикновено се избира някакъв плътен цвят. Имаме възможности и за различни видове маски. За да можем да се ориентираме при работа с камерата, трябва да запознаем и нас и учениците съответно, как изглежда начина на изглед в тези две основни изображения в перспективата и така наречения ортографски поглед, така че на картинката имате демонстрирано каква е разликата между тях. Разбира се, тук имаме посочен и ъгъла на полезрение, който се вижда, съответно самата физическа камера, нали, виждате тези моменти, които имаме тук изобразени.
Следващата настройка на камерата, виждате, това ви представлява погледа като една пирамида. Така че това е пространството, в което нашата камера е разположена, нейната координатна система, така да го кажа, нали, от по-простичко пояснение. Какво после можем да направим още? Тук се намира зоната, която е видима в нашата игра, така наречения viewport. И съответно той представлява въпросната отрязана пирамида, която видяхме. Имаме възможност да променяме тези параметри за настройка на камерата, като координатната система при камерата е нулевата точка по Х и по Y, съответно, това е viewport rectangle, така да го наречем, е в горния ляв ъгъл, а единицата долу се намира в долния десен ъгъл. Така че тук на картинките вие виждате една позиция, която е зададена просто в демонстрационното панелче, което е показано в презентацията. Имаме допълнителни настройки, които съответно ви дават възможност да вкарате дълбочина, това е D параметъра, и допълнителни настройки за рендиране. Имаме възможност, рендирането беше процес на преизчисляване графичен, така че това е графичен параметър, който тук фигурира. Имаме възможност да избираме и поглед през текстура, вече в зависимост от това какво искаме да изобразим в нашата игра. Така че можем да използваме този ефект, когато искаме да добавим рекламно пано в играта или допълнителни такива възможности, които можем да вмъкнем като билбордове и други такива елементи, допълнително поставени в играта. Това е темата, която е свързана с настройките на камерата. Следващото, което имаме, представлява как да разработим индивидуални проекти, тема 8. Надявам се, се вижда добре. Сега аз тук съм изброила основните стъпки, които трябва да можем да зададем на нашите ученици при разработване на проект. Не е задължително стъпките да бъдат същите, вие може да ги промените по ваше усмотрение, но първо все пак учениците трябва да изберат типа на играта. Дали ще бъде 2D или 3 игра и на каква тематика ще бъде. След което трябва да се подготвят изображенията, героите и обкръжението в нашата игра, т.е. те трябва да имат идея какво ще се случва и как ще изглеждат тяхните герои. Разбира се, могат да се използват и готови фонови изображения за играта, намерени в интернет. Съответно, могат и да бъдат нарисувани, вече зависи от уменията на учениците, колко добре се справят с графиката, която могат да обработват. След което трябва да се оформи все пак и да се съгласува тази фонова част на играта с нашите герои, така че трябва да оформим цялостна концепция за визуалната тематика на играта ни. Следващата стъпка е да проектират колко нива ще има играта. Имаме отделна тема за нивата, така че ще стъпим и на нея, но все пак те в проекта си трябва да имат идея, първоначалната им разработка, естествено ще започнат с едно ниво, после ако имат второ ниво, какво ще се случва във второто ниво на играта, като идея и като проект трябва да го осмислят и да си го нарисуват дори, за да могат по-ясно да реализират идеите си. След което следващата стъпка, която съм посочила, е какво ще правят героите. Това е много важно, за да могат те да проектират и кода съответно, който ще бъде свързан с съответните герои. Ще скача ли героя, ще се движи ли наляво-надясно, какво ще се случва, как ще управляваме нашия герой по сцената. Ясно е, шеста точка, ние сме се спряли на Unity, сега това не е задължително, естествено. Ако вие ползвате друга платформа с друг език за програмиране, съответно работите на него. Следващото, което трябва да уточним, нали, когато правим такъв проект, е какво взаимодействие ще имаме с мишката, клавиатурата, т.е. как ще реагират бутоните на клавиатурата, кое ще е за движение напред, назад за нашите герои и въобще, или кликане на мишката ли ще изберем. Това също е важно да бъде уточнено, за да може да се напише правилно и кода. Следва създаване на кода, с който ще се реализира тази идея, която, нали, ученикът е разработил. И когато има някаква оформена малка игра, предложението е от моя страна да запишат кратко видео,
Ако децата имат проблем съответно с това или с видеообработка, могат да оформят презентация, в която да сложат своите изображения, екрани, да опишат връзката между тях, да опишат идеите си как ще бъдат реализирани. Сега това вече на място вие ще си уточните с учениците как ви е по-удобно да работите. Следващото, което съм предложила в този материал е самите деца да направят презентация пред, нали, или демото си да пуснат, което са създали, първоначално пред клуба, за да могат така свободно да се отпуснат и да изкажат своите идеи. Ако са по-уверени, това може да бъде така наречената представителна изява за клубовите. Предполагам, че и вие имате такива теми включени в разпределението на часовете, което включва да покажете вашия клуб какво е направил, било пред няколко класа, вече това вие ще си го решите. Сега, за да мога да ви подам някакъв модел, съм харесала една игра, която има кратки 14 видеоурока и тук съм ви разбила линковете по части. Виждате за всяко от частите, за да изградите тази игра. Си има разписани стъпките. Това можете, ако искате, като се изгледате, нали, частите на тези видеа, да прецените да ги включите като отделни упражнения, които после те да сглобят като едно цялостно завършено като реализация, съответно да се изберат тяхни герои и да опитат каквото, нали, те преценят вече децата. Вие също, нали, както прецените, по този начин може да процедирате. Сега аз съм ви го предложила като вариант. Ако не ви хареса, нали, вие сте напълно свободни да си изберете друг модел или по-хубава игра може да си намерите. Ако учениците са по-опитни, по-нататък съм показвала една друга такава игра, която, нали, предлагам на моите ученици и почти всяка година я правим. Така че това е тема 8. В споделената папка, която е към тази тема, съм ви сложила и няколко примерни клипчета на мои ученици, които са показали, не знам дали добре ще се получи шеринга, но виждате ли видеото, което пускам? Да, виждаме. Така, еми ето тук ученика, който си е разработил игра с движение на купчи и е заснел съответно малко демо, за да покаже какво е направил на този етап, докато правим проектите. Така че съм ви сложила такива примерни клипчета. Съответно, няма да го гледаме цялото, вие ще си го видите цялото клипче. Ето тук има друго клипче. Различни идеи, нали, реализирани от различните ученици, които са с кратки видеа. Ето тук имаме комбинация от подобни правоъгълници, които ограничават, но вече герой не е купче, а е птичка, която лети и движим. Съответно, виждате друга реализация на тази идея. Така че, когато подадете един модел, било то от интернет или по ваша идея, учениците вече го разнообразяват допълнително. Те имат достатъчно така креативност, бих казала, за да могат да го приложат. Така че различните реализации ви показват и идеите, които могат децата да направят. Тук още едно съм ви сложила. Кратки видеа са. Тази игра съм ви разписала по-нататък. В следваща тема ще я видите цялостно. Но ето тук имате реализирана игричка малка, която е така наречените Angry Birds. Ще видим как точно се случва цялата тази игра в следващата тематика. Това е относно индивидуалните проекти. Отиваме на следващата тематика, в която също съм ви добавила и други такива материали. Следващата тема, която имаме, виждали се шеринга, е създаване на терени. Да, вижда се. Така. Защо сме се спряли на тази тема? Ами, тъй като когато учениците разработват 3D игри, искаме да бъде малко по-красива обстановката, в която нашите герои се разхождат. Съответно да има 3D пространственост. И за тази цел, в тази тема, съм включила различни неща, които можем да направим с Unity. Първоначално задаваме празна сцена за нашия нов проект, за да работим с... Има такъв редактор за терени, който ви включва 3D шаблони,
които са готови и всъщност вие отваряте празен 3D проект и ще работим с този обект, който е вграден в Unity и е така наречения обект терен. Как изглеждат нещата? Стартирате 3D проект, тук са стрелки, съм ви посочила какво трябва да направите. Разбира се, ако не сте влизали, да си теглите допълнителните плагинси. В този етап ще трябва да си ги изтеглите, защото те ще ви трябват за инструмента с терени. Така че си изтегляте темплейтите, които са за 3D проектите. След което на следващите слайдове съм показала, тук тече зареждането на тези шаблони, които Unity предлага. Изчаквате да се заредят шаблоните. Процесът не е много дълъг, така че не изисква много време. След което имаме обект, който се нарича терен. В менюто, което е свързано с гейм обектите, виждате го отворено пред вас на слайда, съм посочила къде точно трябва да изберете инструмента за терени. След което пред вас се отваря една площадка, в която вие имате в този прозорец разгравка или така наречената грид мрежа, в която можете да добавите допълнителни участъци в този прозорец, които да бъдат обединени с първоначалното парче, което ви е автоматично отворения терен. Разбира се, ще разгледаме в инспектора какво се случва. Така че на този етап на вас така ще ви изглежда самата сцена, когато отворите. Ето виждате в лявата част, където са ни всички обекти, там се появява нашия обект за терен, след като сме го избрали. Сега, тук имаме лента с доста инструменти, която е свързана с терените. Тя се намира в инспектора и съответно съм ви заградила бутончетата, които имаме с петте важни икони, свързани за работата с терени. Тези иконки, съответно в следващите слайдове, всяко от тези бутончета, ще ги използваме за различни цели, като ще структурираме скулптура на терена, ще направим, ще рисуваме текстури, ще добавяме и други такива обекти, каквито решим, като дървета, трева, цветя и камъни и други такива неща, каквито искаме да наслагаме по нашите терени. Така че, използвайки готовите шаблони и готовите бутони за терените, ние ще направим доста много неща. Започваме, разбира се, с първи от тези бутони. Имаме си мащаб зададен по подразбиране на нашата квадратна мрежа, която видяхме в началото. Можем да я разширим, както ви казах, с създаване и долепене на съседни участъци. Това се прави с първия бутон, който виждате. Той прилича на грид мрежата, която имахме. И съответно, когато се позиционирате на този бутон, ще ви се изпише Create Neighbor Terrains, т.е. съседни терени, създаване на съседни терени. Така че първо вие трябва да си проектирате колко такива правоъгълни квадратни всъщност участъка ще искате да включите като големина за вашия терен. След като натиснете този бутон, отново ви се появяват активни съседните области до основната, която имате. Така че вие може да залепете правоъгълници от съседните на вашия основен участък. Така ви изглеждат маркирани и в самата сцена, когато сте натиснали бутона. И всъщност от вас се очаква да си изберете кой от тези правоъгълници искате да добавите като съседен участък на основния терен, който имате. Ето това са ви желаните съседни области. Разбира се, после като ги разширите тези участъци, ето тук съм ви показала как може да допълните още такива следващи на следващите вече създадени терени. Какво се случва, когато вие допълвате такива терени? Погледнете в лявата част, в червено съм ви заградила, появяват ви се нови обекти за всяко парченце терен, които автоматично са с настройките, които са в координатната мрежа, т.е. тук вие нищо ръчно не се налага да настройвате. Вие само си кликате на квадратчетата, които искате за разширяване на вашия терен, върху който ще работите. Така че процедурата е доста улеснена за работа с тези инструменти. След като сте си избрали големината на вашия терен, трябва да започнем да използваме естествено и останалите инструменти, които са свързани с така нареченото рисуване на терена, тъй като тук имаме доста много опции,
как да постигнем даден ефект на нашия терен. Избираме си втория бутон от тази лента, който втория бутон ни позволява да си изберем различни настройки в падащо меню. След малко ще го видите и него. Така че да повдигаме и да задаваме височина на терена или пък в вдлъбнатина, ако искаме да оформим низина или други такива участъци в нашето теренно пространство. Виждаме списъка с наличните опции. Ето така изглежда, когато отворите нали, въпросния бутон, падащото меню, от което избирате различните инструменти. За какво служат различните инструменти, тук съм ви описала и ще направим нали, съответно малко упражнение, за да свикнем с тези инструменти. Така че избираме първата опция за повдигане и повишаване на терен и за смъкването му. И когато вие влачите мишката, независимо с какъв вид четка сте избрали, на вашата сцена, върху участъка теренния, който сте избрали преди това, ще ви се появява при движение на мишката повдигнат участък. Тоест не се иска кой знае какви умения по рисуване. Вие просто движете в различни участъци мишката. Разбира се, може да си изберете и друг вид четка, но това не влияе особено вида на четката, така че може да използвате тази, която е по подразбиране кръглата. Може да направите с цилиндрична четка, нали, избирате, сменяте си четките, вече там е проба и усет, доколко нали, ще ви хареса това, което правите с височината на терена. Можете да настроите четката за по-фино, тъй като доста бързо се издига терена, движейки мишката, така може да се увлечем доста и да повдигнем височината много. Можем фино да настроим, като натискаме клавиша Shift и съответно спускаме обратно, пък ако сме прекалили с височината. И така, движейки, получаваме, използваме и различните четки. Разбира се, получаваме ето някаква такава подобна планинска верига, така да го наречем, която ни позволява съответно да си проектираме нашата структура на терена. И тук е пак избор на и проба, за да видите как изглеждат нещата. Как точно да настроите четката и колко фино да я смалите и увеличите? Имаме си плъзгач, показала съм ви при лентата с четките, как може да избирате сайз и прозрачност на четката. Това ще ви повлияе не толкова за самия рисунък, както е при графичните програми, а това ще ви определи колко бързо и колко бавно ще се повдига терена, така че експериментирайте с различни размери и пробвайте нали, да извайвате, плъзгайки с четката по самия терен. Виждате, че това не е толкова сложна процедура. Просто трябва да поекспериментирате с размерите. Аз тук съм ви посочила едни примерни размери, с които, докато съм правила презентацията, съответно съм работила по този терен. Сега, тъй като тези всичките ни опити по настройването на височините не винаги са много гладки, в повечето случаи се получават ръбове на този терен, имаме една специален инструмент, който ни позволява да изгладим, съответно малко да направим нещо като плато на участъци, които си харесаме в нашата скулптура. Увеличавайки прозрачността, съответно ние заглаждаме чрез този инструмент по време на скулптурирането платото, което искаме да създадем. Какво още можем да направим? Можем да коригираме терена, като използваме един инструмент, който имаме при терените, пак от четката за терени, но избираме стан терен. Този инструмент ще ни позволи да зададем строго фиксирана височина на нашите терени, като запазим общата структура на топографията на това, което вече сме нарисували. Един вид надморската височина, така че можем да направим комбинация от различни височини. Това е нещо като печат, все едно, като отпечатък и в зависимост от параметрите на настройка на стойностите и позицията, която сме си харесали, ние ще слагаме все едно печатчета върху терена, за да постигнем някаква така, ето тук виждате с различна четка, стъпаловидни такива участъци, които можете да оформите по този терен. Следващото, което можем да направим, е да фиксираме и задаваме височината.
Това е следващия параметър, който имаме и тук съм посочила при 55 или някаква подобна стойност. Разбира се, може и по-малка, по-висока. Вие вече ще прецените. Избираме си отново четка, размер, прозрачност и започваме върху нашия терен, като настроим височината, която искаме. По този начин постигаме фиксирана височина на топографията на терена и по този начин ограничаваме да не прекалим с височините при изваяването на този терен. И тук съм ви посочила, че това е подходящо, полезно при каньони, речни корита и други такива планински и скални образования. Ето къде се намира въпросния инструмент. Виждате, спускат се от падащо меню тези настройки, които имаме. Нали, спуснала съм ви го тук да го виждате на екрана. Всичко това, нали, за което обсъждаме в момента. Следващия тънък момент е, до тук сме изваяли как изглежда, но все още терена ни е сивичък и бих казала леко грозен. Така че имаме възможност да го направим малко по-красив, по-реалистичен, като използваме и поставим текстура. Можем да рисуваме, разбира се, различни текстури, които трябва да си поставим в нашия проект. Можем да си комбинираме трева, аз съм сложила тук едни зелени текстури, с които съм облякла терена. Разбира се, може да вмъкне множество материали. Това вече е въпрос на търсене на достатъчно такива готови изображения за текстури или такива разработени като, нали, чрез графични програми. Аз съм използвала готови за изображенията, които ще видите след малко. Как точно се случват нещата? Ами ето го инструмента. Избираме си пен текстура и ще рисуваме текстура. Какво се случва после? Ами вмъкваме си показаните инструменти в нашия проект и реализираме идеите за терени. Сега към тази презентация съм ви направила естествено и упражнение, т.е. отделно файлче имате с упражнения. Стартирам го него. Като в това файлче за упражнение към основната презентация съм включила първо, нали, след като се запознаят учениците, да направят 3D проект, в който да започнат и да приложат показаните инструменти, за да подредят един терен първоначално. След което към задача 2 съм ви дала допълнителни разяснения за тези текстури и съответно как можете да ги подберете в интернет и да ги вмъкнете. Тук съм сложила изображението на моето примерно упражнение, което съм ви разработила и съответно мястото, къде точно ще се появят вашите картинки. Значи вие трябва да ги вмъкнете и да ги добавите в асет, където са ви всичките обекти на вашия проект, както съм ви ги заградила в червени участъци. След което да натиснете, нали, избраните ваши картинки, които сте си харесали. Моите са в зелен цвят, като трева. Съответно имаме един редактор, който редактор ви позволява вие да използвате тези изображения, като ги наслагвате в слоеве. Идеята е тук, че всяко следващо изображение, което искате да натрупате върху терена, реално е следващ слой. Така че се нуждаете да поставите слоеве. За тази цел трябва да ги създавате, естествено. И ето тук съм ви заградила как точно се случват тези неща. Избирате си, че ще обработвате слоевете, създавате слой, избирате си едната от текстурите, тази, която ви е харесала, те са си вмъкнати вече тук във вашата библиотека на слоевете, на текстурите, които имате за тези слоеве. И съответно виждаме слоевете, които сме избрали, селектираме си слоя, вмъкваме си текстурата и започваме да рисуваме тази текстура за участъците, за които искаме. Какво се е получило? Ето така изглежда, когато започнете да го рисувате. Така че аз съм рисувала, виждате, в няколко слоя с различни видове треви и моят терен се е облякал с различни зелени нюанси на тревистата част, която съм вмъкнала в тези слоеве. Така че принципът за наслагване на текстурите е този, като използвате леерите, може да добавите колкото си искате такива текстури, може да заредите текстура, която да освен да е трева, може да са цветя, могат да бъдат и други съответно изображения, които на вас ви дойдат като идея или учениците, които искат.
Сега, в задача 3 съм показала, защото някои ученици може да искат 2D игра да правят, как да се нарисува фон там, защото там е 2D графика. Така че тук има възможност как съответно да се създадете сцената ви да има така интересен фон, ако тя е с 2D игра. Нали, тъй като тук акцента с терените основно е при 3D. И съответно можете да си потърсите и други видове идеи. Сега, едни много успешни реализации от миналата година съм ви дала като примерни изображения. Тук имах много креативен ученик, който съответно реализира планински вериги, експериментирайки с терените. Виждате, доста красиви се получиха изображенията, с пътечки между тях, с дръвчета. Има готови такива изображения, нали, ползвали сме готови такива. Показвам ви различни идеи, които, нали, може да споделите с вашите ученици, вече те съответно могат да реализират и други неща. Виждате различни планински вериги с различните неща, които хрумва на учениците. Ето тук виждате в тази теренна област как е постигната пътечката и цветната част. И така, нали, като допълнително нещо, което може да покажете на вашите ученици. Тук съм ви сложила 7 изображения, за да ги стимулирате, нали, креативно да подходят по въпроса. Така че това е, което съм ви нагласила в темата с терените. И отиваме на следващата тематика, която е свързана с използване на повече сцени при игрите. Сега, по подразбиране, всяка игра има една сцена. Да, но когато ние искаме да създаваме игри на повече нива, се налага да поработим с повече сцени и, разбира се, затова трябва да знаем какво да правим. Задала съм тук първоначално как това да го направим при 2D проект, така че да се запознаем с основните инструменти. И така, когато създадете един проект, вие имате една основна сцена, която се нарича Main. Тя по подразбиране така е кръстена. Разбира се, вие можете съответно да си промените името, така че не сте ограничени да останете с името, което ви дава по подразбиране Unity. Промяната става както се променят имена на файлове, така че можете много лесно да смените името. И когато работите с повече сцени, е хубаво да ги именовате по начин, който да ви е удобен за работа. Обикновено е сцена първа, втора, трета и така нататък, така че вие си избирате наименованията на сцените, които ще създавате. Сега, за да създаваме нова сцена, има различни начини, като част от нещата, знаете, са скрити в дясното меню на мишката. Така че единият от начините е да използваме дясното меню на мишката и това става в папката с обекти на сцената и като го спуснем имаме опцията Create сцени. Така че можем да се създадем директно там сцена, нова сцена. Можем да създадем нова сцена, като изберем, след малко ще ги видим и заградени на екраните, от основното стандартно меню, същата опция, отново създаване на сцена. Сега, другата важна и полезна препоръка е в раздела на сет, където са ви всичките обекти, да си направите отделна папка, особено когато правите по-голям проект, в който ще имате различни и повече обекти и сцени, да се създадете такава папка, в която да си ги групирате. Ето как изглежда дясното меню на мишката. Штракате си, отваря ви се сцени и се избирате да ви се създаде тази следващата сцена, която искате. Това са лесните стъпки. Сега ето тук съм показала преименуването как става. Сега дали ще е първа сцена, 1, 2, 3, first, second, вие си избирате. Но лесно показвала съм как се сменя името на това изображение. Сега, следващия важен момент, създали сме две сцени. Какво ще сложим на тях? Пак ние ще изберем какво да слагаме. Важното след това е да знаем как да преминаваме между тези сцени, за да можем да работим с всяко от тях. И за тази цел, за да можем да преминаваме между две сцени, съм използвала поставяне на бутони като стартово упражнение, за да преминаваме от едната сцена в другата, за да свикнем с прехода между тях. Така че в първата сцена създаваме един бутон, за да можем чрез него да викаме втора сцена и после обратното от втора сцена да се връщаме към първа, като първоначална идея, за да свикнем с преминаването между различните сцени.
Как се прави такъв бутон, така наречения бутон за преход? Ето, след като си изберете бутона, той се позиционира в пакета с вашите обекти. Вие имате възможност на този обект бутон да му зададете надпис, съответно цвят, размер, големина, т.е. да го оформите като графичен компонент. Аз съм написала play, защото примерно в първа сцена ще стартираме играта, след което във втора сцена нещо ще се случва и ще се връщаме наобратно. Така че това е идеята, която, нали, съм ви демонстрирала тук. Когато тръгнете да преминавате от сцена в сцена, естествено всеки път ще ви пита искате ли да се сейфате промените, така че задавате да се сейфате до тук нещата. Ето следващата сцена, в която сме сложили бек бутона. Тук съм ви го разчертала даже с червеничко да го виждате. Можете да си го местите наляво, надясно, да си го позиционирате. Имате всеки бутон как да го настроите допълнително и позиционирате където искате на екрана. Сега, следващия важен момент е, когато сте оформили повече на брой сцени, да можете да ги викате по определен ред и тъй като си има последователност на тези сцени, все едно, че имате различни слоеве, които са се занимавали от вас с програмиране, знаят, че във всички програмни съвременни езици индексацията за номерация на елементи в един масив започва от 0, тук принципът е абсолютно същия. Сцените се третират или като слоеве, ако искате да ги асоциирате, или като елементи на масив, но номерацията започва от 0. И сега ще видим как точно да ги подредим, защото вие може да направите много наброй сцени с различно съдържание и после да искате да ги подредите по някаква своя логика, по свой начин. Имаме специално меню, което ни задава начина, по който ще подреждаме нашите сцени. Така че през файл менюто отваряте Build Settings и в бутона, който ето тук съм ви заградила, е да добавим следващата отворена сцена като втора. Разбира се, тук може да ги преиндексирвате през този прозорец, който виждате за настройка на сцените. Той е специфичен. Може да добавите още сцени, които сте създали и когато ги подредите в последователността, в която искате, те излизат като сцени с имената, които имат, нали, тези, които сте създали към проекта. Трябва след това да натиснете бутона Build отдолу, който също съм ви го заградила в червено, за да запомни тази въведена последователност на сцените. И те ще ви излизат в тази поредица, в която вие сте генерирали последователността на вашите сцени. Естествено, ще трябва да пишем код за нашите бутони, които нарисувахме, за да можете да преминават от едната сцена в друга. Така че трябва да създадем малко скрипт. И ето тук съм ви дала примерен код, името на скриптовия файл, метода към бутона, който имаме в първата сцена, метода, който имаме във втората сцена, тъй като аз там направих бек бутон. Нали, виждате, индексацията е важна и по тази индексация ние викаме де-факто нашите бутони. Така че ето тук съм ви показала и скрипта за управление и кое какво представлява в тази настройка за преход с бутони. Тук съм ви го сложила на отделен слайд, за да виждате по-добре самия код, тъй като извикваме менеджера на сцените, който ще зареди съответната сцена. И имаме два метода, както виждате. Единият за play game за първия бутон, а втория съответно за back бутона. Към бутона play, ето ви, трябва да зададем въпросния метод, който сме създали или функция play game, която е в скриптовия файл. Тук съм ви подчертала къде стават тези настройки. Към back бутона също пък трябва да зададем другата функция, която имахме за back бутон. Посочените функционалности на бутоните се задават на тяхната опция или функция в инспектора, която се нарича OnClick. И с плюс и минус могат да се добавят скриптовите команди, които сте написали в кода. И показаните идеи, съответно, можете да реализирате вече по ваше усмотрение с съответно тази реализация. Към тази тема също съм сложила упражнение, в което съм допълнила още неща. Така че първата задача е да се създаде, нали, по показания модел, две сцени, в които да имаме двата екрана, за да преминаваме от едната в другата сцена, за да упражним това, което имаме показано в презентацията.
Във втора задача съм намерила едно интересно малко клипче, в което имате мъничка игричка, в която имаме реализирана една котка с такива стрелки, играещи ролята на плейбек бутони за преминаване между две сцени, така че да има някакъв обект, който да ви показва. Нали, обекта може да го промените в различна посока да гледа, за да виждате в коя сцена сте, за да може да упражните тази техника за преминаване между двете сцени. Идеята тук е при докосването на обекта, т.е. при натискането на въпросната стрелка или докосване на обекта до тази стрелка, да ни прехвърли на следващо ниво, така че тук правим преход вече към използване на сцени, като прилагайки ги към следващо ниво на игра. Така че тук клипчето ви показва как тези стрелки, като се докоснат от обекта, съответно преминавате на друго ниво. В трета задача съм ви сложила друг материал, в който има друга идея, която ви позволява да преминавате между сцени. Като тази идея се нарича още тригериране или тригер, рисуват се невидими обекти, които се поставят на определените участъци, където искате вашия герой, като стигне и стигне до този участък, просто автоматично да се прехвърли на следващото ниво. Идеята е показана в това клипче, така че може да се нарисуват, когато излезе в края на терена, съответно там да се сложат едни правоъгълници, които като ги направим невидими, играча стига до края на пространството в нашия терен за това ниво и в следващия момент вече сте в следващото ниво. Тук, нали, в това упражнение, което имате в линка, е показан точно този ефект за преминаване между две такива сцени. Четвъртата задача, малка 3D игра, в която съответно да използваме преход между едно и второ ниво. И тук съответно имате линкове, с които да се запознаят учениците. Ето как изглежда изображението на този клип. Нали, тук съм ви го сложила. Тук идеята е много лесна за реализиране от неопитни, нали, така, програмисти като нашите деца, в които просто двете сцени могат да бъдат дублирани и съответно да бъде променено нещо като врата или тази стена, която виждате, да ви бъде преход към следващото ниво. Тоест, когато героя, който може да бъде първоначално купче, кръгче, някакъв обект просто, който да ви маркира героя на сцената, и като достигнете въпросната стена, съответно вие преминавате, докосвайки я, преминавате в следващата сцена, в която просто сте разместили плоскостите и по този начин много бързо, нали, получавате този преход за две нива в играта, използвайки тази техника. Така че тук съм ви поставила подобни идеи за реализация, значително лесно се реализират, не е трудно за постигане, нали, от неопитни хора дори. Отиваме на следващата тема, която е свързана с анимация. При тази тема ще се запознаем с анимационната лента. И тук съм ви показала различни техники за анимация. Използвала съм шаблона с терените, който вече създадох в предната задача. Сега първо анимацията е различна и съм се спряла на основните типове анимация. Като първоначално започваме анимация с движение и съм показала как точно изглеждат нещата в Unity. Така, това с движението е характерно за героите, които могат да скачат, да вървят, така че за това първо аз съм използвала купче като 3D обект на сцената, за да покажа стъпките, по които ще анимираме нашето купче да се движи в различни посоки. Нали, може да се използва и готова картинка, вече това е въпрос на визия и дизайн. Сега, как точно се случват нещата, за да активираме панела за анимация, защото той по подразбиране не ви е отворен, така че ще се наложи да си го отворите допълнително. Затова съм ви показала този екран, на който имаме меню Window, Animation и съответно отваряме панела за анимация през показаните менюта, за да можем да виждаме анимационната лента. Сега, когато създавате анимация, естествено ще ви попита как да се казва, всяка анимация се записва като файл, така да го кажем, така че тя отива в папката на проекта.
Вие трябва да изложите на различните анимации различни имена, тъй като може да имате един герой, той да е анимиран по друг начин, по един начин, втори герой, който да е анимиран по друг начин, и всеки от тях трябва да си има самостоятелно име, така че задължително, започвайки да създаваме някаква анимация, ние трябва да издадем име. След което панелът за анимация изглежда по този начин. Сега, ако някой от вас е преподавал анимация в някакъв друг, с някакъв друг софтуер, вече знае, че тук имаме ключови кадри, в които се случват нещата важните, и между два ключови кадъра съответно се получава плавен преход, който дава нашата анимация. Когато ние сме създали за нашото купче празен клип до тук, той изглежда анимационната ви лента по този начин. Те първа сега ще минем през стъпките как точно това да стане като анимация. Нашето купче, съответно, имаме в папката два файла, показани на снимката. Това са освен клипа с времевата линия и контролера, който съответно ще се грижи да се случат нещата както трябва. Тук съм ви нарисувала и стъпките, съответно, в панелите за нашето купче, така че когато сте го създали, вие там трябва да имате обекта купче, ако нещо друго имате, там плеер или как сте го кръстили, вие трябва да го селектирате този обект, нали, ако сте се разхождали през различните обекти. Следващата стъпка е да изберете вида на анимацията, т.е. да добавите свойства към нашия обект с купчето, и всъщност трансформациите, които имате, основните три трансформации, са ви за позиция, за ротация и за мащабиране. Т.е. това са ви трите възможни опции, които, нали, ще покажа надолу в следващите слайдове. Те се добавят със знака плюс. Ето тук скрити, както виждате, ще ви се отвори допълнителен прозорец. Затова съм ви маркирала къде точно се намира. С плюса вие добавите определената. Ето тук съм ви заградила, тъй като започнахме първо с движение. Това означава, че ще меним позицията на купчето и ще получим въпросната анимация за движение на купчето. Мисля, че става ясно. Имаме първи ключов кадър автоматично създаден, така че следва да променяме. Може да променяте директно на сцената, като го местите с мишката, а можете и през инспектора, когато сте селектирали купчето, да му променяте координатите съответно, и то ще се мести на съответните позиции. Така че за експеримент първоначално използвайте ръчно движение. Нали, ако ви е по-удобно, ако не, с съответните плъзгачи на позициите в инспектор. Ето тук съм ви показала къде се намират Х, Y и Z координатите. При 3D проектите са тези осите, които може ръчно да променяте. Какво се случва по-нататък? Ами, имаме промяната в определените ключови кадри, как изглежда на нашето купче, тъй като на времевата линия ние избираме съответно следващия ключов кадър, където ще преместим купчето, така че то да се движи от една позиция за друга. Начина, по който това да го направите, може ето тук ръчно да задавате тези параметри, може след това да си изгледате анимацията, която сте създали. Има тук още скрити такива инструменти, които съм ви маркирала и показала в инструментите. Ето тук имате посочено на фигурката долу при ръчно въвеждане на кадър, а можете директно и с мишката да изберете на времевата линия в кой кадър сте и съответно там да променяте параметрите на позицията, т.е. стойностите, които имате за позициите по Х, Y и Z. Така че въпрос на усет и на лично удобство е, кое точно ще изберете. Можете ето тук, където съм ви посочила с малките кръгчета, различните начини, за да избирате ключови кадри. Това е за анимацията за движение по Х и по Y. Следващата стъпка е анимация с ротация. Тя е също от вградените инструменти. Как се създавам и пак по аналогичен начин. Пак избираме обекта, но създаваме нов клип, тъй като вече веднъж го движихме с единия клип по Х, Y осите. Сега създаваме нова анимация на нашото клипче, което ще бъде ротация. Как се избираме? Ето по същия начин от същото меню, просто добавяте плюс за ротация и то ви вмъква анимация с ротация. Сега, тук на нашата времева линия съм показала първо чистата ротация, после ще смесим двете анимации да видим това как се случва. По аналогичен начин вие избирате в кой ключов кадър на времевата линия да зададете
ротация по съответно осите Х, Y или Z. Можете и ръчно да ги местите. Експеримента, който съм ви показала, е съответно с ротация по Y на 360 градуса. Така че да завъртим купчето в определения участък от ключови кадри, в нашия случай ключов кадър 60. Може да експериментирате и с други кадри. Сега, за да направим обаче движението при ротацията малко по-линейно, защото иначе е малко накъсано, се нуждаем от малко допълнителни настройки. И ето тук отдолу, кървс, където пише, може да покажа, да виждате и да се штракнете, да виждате съответно как изглежда кривата на тази анимация, автоматичната, която съответно сме създали, завъртайки купчето само по уста на хикса, както ви показах. Как можем да изгладим тази анимация с въртенето, ами да я направим малко по-линейна и съответно да изберем ляво или дясно въртене, така наречено, по уста, която сме си харесали. Така че, заставайки на кривите, вие имате възможност да променяте и посоката на завъртане на нашия обект, който сме избрали. Така че, ето това ви е възможността, която имате да променяте кривите. Естествено имаме play бутон, в който да си изгледаме втората анимация, можем да цъкнем на първата, да изгледаме първата, можем да добавим следваща анимация и така да ги натрупваме колкото искаме през play бутона да си ги преглеждаме как изглеждат. Сега, когато искаме да ги комбинираме, това е следващата стъпка, да комбинираме движение с ротация едновременно, как се случват нещата. Нещата са доста интуитивни. Вече имаме създадени двата клипа, единия с едното движение, другие с другото движение. Създаваме, съответно, последователно съм ви показала екраните, нов клип, когато сме селектирали купчето. Отново правим нов клип, в който ще комбинираме във времевата линия двата модела, които видяхме за движение и ще добавим след това и движение на ротация. Така че инструментите са същите. Позиционираме се на купчето, добавяме си пресвойствата, трансформация, започваме с едното от двете, в случая с ротацията, добавяме различни ключови кадри, избирате си стъпки през колко от тях, с плюса вмъквате и следващата анимация на купчето, така че правим комбинация от двете неща, като добавяме движение по позициите по хикс и игрек и съответно ротация. По хикс съм ги въртяла тук картинките, вие може да изпробвате по хикс, по игрек, извинявайте, съм ги въртяла. Съответно, вие може да пробвате по зетостта, ако искате, по хикс обаче може да изкочи извън терена. Ето тук по-ясно менюто, което имаме за анимации, така че можете да добавите и мащабиране, да се оголемява успоредно с движението и ротацията вашия обект, така че да постигнете така наречения зум ефект. Това е, което съм ви сложила като материалче в тази презентация. Добавила съм ви и упражнение. Сега към тази тема за упражнението имаме няколко задачи, като първата е да направим кратка анимация, след което, нали, това е по презентацията по стъпките, която имаме. Втората задача е малко по-интересна, защото съм предложила да бъде реализиран един модел с анимация, с герой, който е анимиран. И е не само движение напред-назад и ротация, ами ще видим и изображението, как се променя цвета и други такива настройки. Можем да използваме и готови анимирани обекти, така че в задача 2 съм ви показала сайт, от който да си намерите готово анимирано изображение, което да има определените ключови кадри и неговата анимация на различна тематика. Т.е. тук имате набор от теми. Сега ние, понеже в следващите стъпки съм показала и реализацията на така наречените Angry Birds, сме избирали обикновено анимацията на ето това птиче, зеленичко, което после го променяме. Виждате, търсите свободни такива като съдържание zip файлчета и си ги дръпвате. Изтегляте си колкото искате. Така, разархивирате, копирате, слагате ги в проекта. Така че нямате и нищо сложно. Сега, ето тук се намира цялото видео, което е свързано с реализацията на тази игра. Извинявайте. Така, цялата идея обаче е доста дълга, около 3 часа е клипчето. Така че него съм ви го разписала по стъпки, ще го видите след малко.
Тук има още едно, което ви показва как да анимирате друг вариант. Извинете, че малко гласа ми изчезна, но в тази папка съм ви сложила, която е към тази тема, разписани стъпчиците, които са свързани с играта. Ще си ги прегледате. И отиваме на последната тема, която тема е свързана с разработката на груповите проекти. Тук нещата изглеждат по подобен начин, както разработката на индивидуалните проекти на по-ранен етап, който имахме. Отново идеята, тук съм ви разписала, идеята отново е да направят демо на играта и да опишат стъпките, които са реализирали. Тъй като гласа ми изчезна, тук съм ви сложила, извинявам се, нали, за което, съм ви сложила едно клипче с една реализирана игричка на един мой ученик от предната година. Така, това е идеята, която той е реализирал. Беше качена и изпратихме, естествено, на Арк Академи. Така че Ралица е качи в общите разработки. Нали, можете да я видите. Така че до тук са темите, които имаме. Спирам шеринга. Много ви благодаря, госпожа Маринова. Страхотна презентация на учебните материали. А сега е време за въпроси. Заповядайте. Аз тук в чата съм оставила линк към тази папка. Всички би трябвало да имате достъп до нея, в която са всички учебни материали за клуба по програмиране на игри, които ще ви бъдат необходими до края на учебната година. Колеги, надявам се да са ви били полезни материалите, докато се чудите, нали, дали има някакви въпроси. Може да споделите, ако има от предишните или от тези новите, съответно. На мен ми е любопитно да разбера и до къде сте и до коя тема сте, защото предполагам, че различните клубове правят с различно темпо. Госпожо Маринова, вие до коя тема сте с вашите ученици? Ние се движим доста бързо, тъй като имаме по 3 часа седмично и вече сме на индивидуалните проекти, но тези междинните, които са все още, така че в момента имат самостоятелна задача да разработят тяхните идеи като реализация. Супер, очакваме да видим проектите. Да. Добре. Ако точно в момента не ви хрумват някакви въпроси, винаги може да се обърнете към нас. Сега по тъй чисто техническите неща не мога да ви отговоря, но ако има някакви организационни неща, съм на разположение винаги и въобще всичко свързано с клубовете и с провеждането им. Добре, тогава много ви благодаря за вниманието тази вечер. Благодаря, госпожо Маринова, и на вас още веднъж за материалите, които сте подготвила и представихте днес. И пожелавам на всички приятна вечер. Лека вечер от мен.
Лека вечер!